Продължаваме разговора с моите интересни гости. Подробно за декември 2012 и за бъдещето на човечеството е темата ни днес. Включете се и вие с мнение или въпрос на телефон 975-2575 или във Фейсбук на Откровено. Господин Ракели, откъде имате цялата тази информация? Well, it comes from two primary sources. Идва от два основни източника. One is what I call the higher self, or the Единия higher е това, което intelligence, аз наричам висшия аз или висшия интелект. the part that is directly connected to God or the universe. Частта, която е директно свързана с Бог или цялата Вселена. And also from a group of spirit beings, А също така и група духовни същества, and what are commonly called extraterrestrial beings. което общо казано са наречени извънземни същества. So it is a collaboration between the higher self and the spirit guides. И това е един вид сътрудничество между духовният аз и висшият аз и човекът. Как успяхте да установите контакта с тези извънземни същества? This began in earnest about 1989 in Sedona, Това Arizona. започна през 89-та година, миналия век. And my Седона, primary Аризона. spirit guide Leah came to И me. моят основен духовен водач, наречен Лия, се свърза с мен. And I had a remembrance of having been with her in many other previous И lifetimes. получих спомени, че съм бил с нея в много минали инкарнации и животи. And a few years later, a group of beings called the Arcturians came to me. И няколко години по-късно група, наречена арктурианците, дойде при мен And wanted to work with me and bring through messages. и пожела да работи с мен и да превеждам съобщения. And then a послания. short time later, a group of beings who call themselves the founders След няколко години група от същества, наречени основателите, се появи също. and with the help of my own higher self and the founders, I wrote two books on И с prophecy. помощта на моят висш аз и основателите написах две книги, които Which I които do ще not говоря. have here to show. Които, Които за нямам в съжаление, не момента, за носите. съжаление, тук. Да, но Unfortunately, you don't зрителите, have които here. се интересуват, биха могли да ги But, открият the people who в want to see them вашето can издателство. see in the publishment. Има ли интерес към книгите на господин Ракели, като заговорихме за тях, господин Владимиров? Аз мисля, че в България хората са все по-отворени за тази тема, така че ние не сме първите, така да се каже, в никакъв случай. Бих казал, че по-скоро започнахме с, може би, известно закъснение, а може би съвсем точно на време. Обикновено нищо не е случайно. Ние започнахме с предлагането на книгата някъде към средата на юни месец. Тази година? Тази година, така че хванахме Точно на време. възможно най-слабия сезон за продаване по принцип на книги, който е юли-август, когато хората повече се интересуват така от почивки, от разпускане от стресирания живот и по-скоро са склонни да харчат пари за почивки, нали, отколкото и за книги, но също времено от тези хора, които започват да се събуждат за тази по-висша действителност, всъщност за тях като че ли това не важи толкова. Така че ние започнахме сравнително предпазливо, но същевременно за наша приятна изненада успяхме да продадем първият тираж на книгата и сега сме в един такъв съвсем кратък период, в който все още нямаме втората разпечатка и така някои разпространители са негодуват заради това. Това е книгата 2012 «Измененията на Земята и бъдещето на човечеството». Съвсем скоро излезе и следващата книга на господин Ракели, за която той каза, две книги, които той е написал заедно с тези по-висши същности от 12-то измерение, наречени основателите. И тя се казва «Земята се пробужда. Пророчества 2012 до 2030 година». В тази книга могат ли хората да открият въпросите, на които иначе в ежедневието си нямат отговор? Значи, първата книга, тази, която е за 2012, макар че 2012 е само част от книгата,
е един прекрасен синтез на знание, което можем да видим в много различни книги по един различен начин, но там са много добре синтезирани. Например, първата част е така прелик на истинската история на човечеството, започвайки от преди много милиони години от други слънчеви системи, а втората част е съсредоточена повече върху промените, които в момента се случват, включително и това, което наричаме възнесение, за което и автор ще говори. А в следващата книга, новата книга, тя е далеч по-практически насочена. Включително как да живеем, какво да променим в живота си, какво ще стане с икономиката. Може би той ще говори малко по-подробно. Например, той много препоръча да се създават самодостатъчни, просветлени, духовни общности от хора, които споделят една и съща визия за бъдещето. И като казвам самодостатъчни, си има пред буквално да могат сами да си отглеждат и храната, за да бъдат независими от останалия свят, който започва да се разпада, и това ще се ускори през следващите години. Какво означава останалия свят, който започва да се разпада? Това звучи притеснително. Да, ако погледнем новините, например, независимо какъв тип новини са това, дали е интернет, телевизия, всеки ден чуваме новини за икономически кризи, за социални размирици, политически скандали и невероятно голямо количество от смърт. Независимо дали става въпрос за Европейския съюз, за Щатите или за друга част от света. Не смърт, за дългове, с които са затрупан западния свят основно. Този огромен дълг, който, както виждаме, тежи на Европейски съюз, на САЩ, който натиска икономиката и пречи на възстановяването. Да. Така че има голямо количество неспокойство и размирици в така наречените системи на правителствата. И на пръв поглед изглежда като че това да е свързано с невежеството на тези, които взимат решения, но по своето същество проблемът е много по-дълбок. Системата от правителства и финанси, които сме имали до момента на Земята, не могат да продължат да съществуват. Ние замърсихме околната среда, унищожаваме екосистемите, изразходвахме ресурсите, естествените ресурси. И така че тази промяна е нещо повече от просто космическа промяна. Това е един завой промяна за цялото човечество. Ще има ли фатални за хората катаклизми, загинали хора, потънали части от държави? Ще има със сигурност промяна в екстремните метеорологично време, вулкани, изригвания и някои локални земетресения, но няма в никакъв случай да бъде холокост и тотално разрушение. Ще има места, които са сигурни за живеене на Земята. Ще започнат да изникват общества, които аз наричам общества на просветлението или духовни общества. Души, които са с сходни възгледи за живота и за нещата от него, ще се съберат заедно и ще живеят хармонично. А кои са тези сигурни места в света? Има няколко
сигурни места около света. Някои от планинските региони на България, например, ще бъдат относително запазени и сигурни. Ако сте директно на брега на морето или някъде в низина около река, ще бъде трудно, тъй като ще има суши и наводнения. Но ако сте някъде по средата между два склона на планина, на хълмист регион, където има и питейна вода, питейна вода на не много голяма дълбочина. Ако развиете собствени енергийни източници, отглеждате храната си, като например ветрогенератори. Но най-важното е да работите над себе си психологично и емоционално. Така че да излекувате своите страхове и негативни емоции. И се научите как да медитирате и да се свържете с вашето висше съзнание. Ще ви бъде предоставено ръководство, водачество за това как да организирате тези общества на светлината. Как да се разбирате помежду си, което се оказва, че е много трудно за повечето от човечеството, по-голямата част. За да се стигне до един нов начин на живот, в което няма алчност и конкуренция или доминиране на егото над другите хора. Всеки човек ли може да се свърже със своя висш аз? Абсолютно всеки човек на Земята може да се свържи с висшия аз. Но не е лесно, тъй като сме толкова разсеяни от медиите, от социалните системи, в които живеем, нашите електронни устройства, забавленията, проблемите в отношенията и връзките ни, несигурността, страховете ни. И толкова още много други неща. Нека да чуем и зрител по темата. Здравейте! Ало, здравейте! Здравейте, слушаме ви. Казвам се Георги Герин от село Костенец. Имам такъв въпрос към господин Ракели. Да. По отношение на енергията, която трябва да създадат хората на тези полусредни планински възвишения и така нататък, каква е възможността неговите информатори да отговорят за това, за предлагания нов вид енергия, който фирма или институция Кеше беше разпространила и поканила всички държави да присъстват на 21 на 7 септември в Брюксел. Също така тази фирма искаше да предложи такава енергия, която да обезпечи хората по отношение на транспорт, осветление и отопление, което аз смятам, че е нещо много важно и едва ли не основното в живота ни. Дали неговите информатори биха казали в момента нещо по този въпрос? Благодаря ви за вашето включване. Господин Ракели. Значи свободната енергия е реалност. Има няколко различни технологии, които се свързват към фините пространства или етерите. И тези реалности са буквално неограничени по отношение на енергията. И е имало доста голям брой от изобретатели около света, които са се опитвали и са постигали създаването на такива устройства. Но сили, които, като например петролните компании и тръстове и други такива организации, ядрената енергия, насилствено са потискали излизането на тези устройства на бял свят.
и са се постарали да потиснат информацията за тях, да прикрият. Но след излизането на интернет има над 30 000 сайта, които говорят за така наречената нулева точка на енергия, радионикс, студен синтез, електромагнитна сила, електричество. И някои от тях са с по-добра репутация от други. Конференцията, например, за която зрителят говореше, би била една прекрасна възможност за хората, изобретатели и учени, за да се съберат и да споделят информация по въпроса. Моето искрено желание и надежда, че ще има все повече и повече такива срещи. Защото с интернет и социалните сайтове и глобалните комуникации вече не е възможно на властимащите да потискат и да прикриват тази информация. Господин Ракели, нещо друго любопитно. Какво представляват съществата, с които контактувате в 12-то измерение? Ако те са там, ние в кое сме? Имам няколко различни групи от същества, с които комуникирам. Моят личен духовен водач Лия е от това, което аз наричам 6-то ниво на съзнание. Тя се появява пред мен като златен лъч от светлина, в форма от светлина, но е малко по-висока, с по-дълги крайници и тяло. И излъчва блестяща златна светлина. Моите духовни водачи, арктурианците, например, са от ниво 7 на съзнание. Те идват от звездната система Арктурус. Те са високи, синьо-бели същества с синкава кожа. Но те са на ниво на вибрация, в което се появяват като чиста светлина. Но все още имат човешка форма. Моите духовни водачи, основателите, те са извън каквато и да била човешка форма. И се появяват пред мен като много светли, синьо-бели звезди. Нещо подобно като на звездите от Плеядите. А те сами се появяват или... And they appear by themselves or you call them? I call them in. Свързвам се с тях, викам ги. And occasionally they will и от време на време call me. Те се случва така, че те да ме повикат. If there is something they wish to bring to my attention. Ако има нещо важно, за което искат да ми обърнат внимание. Before I agreed to work with them, they were fairly persistent. Преди да се съглася да работя с тях, те бяха доста настоятелни. Биха дошли, например, в медитация при мен и да кажат, ние искаме да работим с теб. And they explained that they were very concerned about the earth and the direction humanity was going. Ми обясниха, че са много загрижени за земята и за посоката, в която се движи човечеството. Не е правилната, така ли да разбираме? It is not the right direction so far. No, of course not. Не, разбира се. Ако погледнем около себе си, ще видим. So there are groups that have been involved in keeping us from destroying ourselves. Така че е имало и групи, които са ни предпазвали от това да се самоунищожим. Many of these groups started coming to Earth after we exploded the first atomic bombs. Много от тези групи са дошли на Земята и са се включили след първите взривове на атомни бомби, след Втората световна война. And have been working with us throughout the Cold War between Russia and the USA. И са работили с нас и са ни помагали по време на студената война между Щатите и Русия. And they're now very much concerned about the Middle East.
В момента са много загрижени за това, което се случва в Средния изток. И се опитват да предотвратят започването на Трета световна война, която би започна между Иран и Израел. И биха казали, че има среден шанс на 50%, 50-50 наравно да започне или не такава война. Разбирам, а те в нашата вселена ли се намират или живеят в други вселени по друг начин? Те живеят в нашата вселена, но живеят в по-високо ниво, в по-високо измерение. В измеренията между 6 и 12, като това е един вид мой модел, който съм изградил за разделение на измеренията. Но те отбелязват и казват, че има и доста други вселени, освен нашата собствена. Те били ли са хора? Have they been people, human? Много от групите, с които работя, от ниво 7 и надолу, са се инкарнирали или прераждали в човешка форма. Но, например, моят духовен водач Лия не се е инкарнирала като човек. И повечето от арктурианците не са се инкарнирали в човешка форма. Те смятат за много трудно да слязат в толкова ниска вибрация. Но по никакъв начин не ни съдят за това, че, например, сме по-малко от тях. Те ни виждат като равни на тях, но сме поели много трудна задача, идвайки в тези по-ниски измерения. Така че те ни виждат като прекрасни същества от светлина, мощни създатели, което са премахнали булото на невежеството. И това, което казвате, е, че ние сме забравили кои сме, изпадайки в това було на илюзиите. И в скриптовете, например, в християнската Библия, ние сме създадени по образ и подобие на Бог, на нашия Създател. Така че са ни дадени същите креативни атрибути като нашият Създател. Но ние сме забравили това. Господин Ракелия, ние в кое измерение живеем? In which dimension do we live right now? В момента живеем в трето и в четвърто измерение на реалност. Третото измерение е светът на създаване, оцеляване, конкуренция, изяждане на видовете един на друг. Този тип еволюция. Четвъртото ниво на еволюция е светът на съзнателно създаване на мисъл, метафизика, въображението, психичните и интуитивни способности и повече. Петото измерение е нивото на духовната любов и обединение, състрадание и вече се включват по-високите етерни реалности. Има много други измерения над това. Дори и над 12-то? Even above 12. Не са разкрили към момента какво е над 12-то измерение. Но дори 12-то измерение е отвъд това, което нашите умове и сетива могат да разберат. Нашите умове са способни да осъзнаят нещо само до ниво 7. Не по-нагоре. Ние нямаме думи в нашите езици на Земята, които да опишат нивата над ниво 7. И въпреки всичко аз опитвам. Така че аз ги наричам висша душа, монада, Христово съзнание, будично съзнание, индивидуално божествено съзнание и вселенско съзнание.
Вселенското съзнание е на върха на пирамидата, така да се каже грубо. Да. Нас зрител се интересува дали тези същества изпитват човешките чувства на любов, привързаност, радост, гняв. Повечето от съществата, с които работя, са излекували повечето от техните негативни емоции. Те идват от светове, в които няма бедност, няма недостиг, няма войни, няма глад, няма алчност и няма конкуренция и състезание. Но те се стремят да научават и да станат все по-осъзнати и по-осъзнати. Дори те учат. Образованието е приоритет номер 1 в по-голямата част от тези светове. They have a great hunger to explore both inward and outward reality. Те имат много силен, така да се каже, глад да изследват външните и вътрешните реалности. They have a childlike curiosity. Имат детско любопитство. But they see themselves as extensions of the Creator. Но виждат себе си като разширение на Създателя. And they teach us that we are extensions of the Creator. И учат нас, че ние също сме разширение на Създателя. Виждаме реклами и продължаваме разговора си.